Здравейте! Казвам се Стоян Гоцев и в това видео искам да ви запозная с един доста сериозен проблем, с който ние от Хлебарките БГ се борим почти ежедневно, а именно дървениците. Дървениците са малки вредители, които могат да създадат значителни неудобства у дома, причиняйки болезнени охапвания, нарушение на съня и дори необходимост от изхвърляне на мебели. Те са паразити, които се хранят с човешка кръв и могат да предизвикат сериозни алергични реакции. Крият се в матраци, дивани, други мебели, пукнатини, зад картини и дори под тапети, което ги прави трудни за откриване, но и още по-трудни за унищожаване. Все пак съществуват ефективни решения за справяне с този неприятен проблем. Не е невъзможно да се справите сами с този вредител с помощта на домашни методи. Въпреки това, практиката показва, че опитите за самостоятелна борба с дървеници често са неефективни и могат да влошат проблема значително. Използването на неподходящи препарати или грешни методи може да доведе до развитие на резистентност от дървениците, което усложнява борбата с тях. Затова е препоръчително да се потърси професионална помощ в рамките на седмица-две след откриването им, за да се предотврати увеличаване на популацията и усложняване на ситуацията като цяло. Навременните действия могат да помогнат за по-бързо и ефективно решение и могат да ви спестят много пари. Преди да предприемете обработка срещу дървеници, е важно да се потвърди наличието им. Огледайте ръбовете на матраците, подматрачните рамки, леглата и меката мебел за малки черни точици, които представляват кървави петна, или пък за яйца, живи насекоми или други следи. Ако не можете сами да установите, от Хлебарките БГ предлагаме безплатен видеооглед за бърза идентификация на проблема. Преди да дойдем, трябва да осигурите максимален достъп до всички помещения, като преместите леглата, повдигнете матраците и разпънете диваните. При наличие на струпан багаж, той трябва да бъде разместен, за да се улесни пръскането. Това гарантира ефективността на обработката и проникването на препарата в скритите места, където дървениците се размножават. Сега ще ви демонстрирам как ние от Хлебарките БГ извършваме обработка срещу дървеници, като за целта първо ще се екипирам. За справяне с дървениците използваме метод, при който препарата се прилага със специализирана техника под високо налягане. Този подход осигурява по-бърз достъп до потенциални скривалища на дървениците, като подобрява ефективността на обработката. Методът е прилаган успешно в много случаи и доказано дава отлични резултати. Препарата, който се използва, е вносен, многокомпонентен и специално създаден за борба с дървеници конкретно. Формулиран е така, че да бъде напълно безопасен за хора, деца и домашни любимци. Обработката трае не повече от половин час, а след кратка разходка и кафе в парка, може да проветрите и да ползвате жилището без рестрикции. Нашата услуга изисква поне 2 посещения през около 2 седмици, за да гарантира пълното премахване на дървениците. Това не е с цел да ви таксуваме 2 пъти, а е необходимо, понеже първата обработка унищожава дървениците, а втората яйцата. Превенцията срещу дървеници е трудна, тъй като те могат да се пренасят по различен начин, като например гостуване, от съседни жилища, обществен транспорт, туризъм и така нататък. Проблемът не е свързан с хигиената, а най-добрият метод за превенция е бдителност и своевременно взимане на мерки. Важно е да се внимава за повторно пренасене и да се обсъжда проблема с съседи, в случай че и те имат оплаквания. Не отлагайте решаването на проблема. Може да се свържете с нас по телефон, както и чрез други удобни канали като Viber, WhatsApp, Messenger или имейл. Кол-центърът ни е с удължено работно време, за да отговорим на вашите въпроси възможно най-бързо и почти по всяко време.